Тъпчи го, какво да го правя? Нека да тъпча, ще бъде добре да си пие. Той щото си га пухкав, тъй като по-мобилно. Той стъклото мога да се сложи. Как е, чисти ли са? Да, тъй като мине към това три пъти, не стане чудо. Ма само и дела постоянно пиша. Да го удари. Да, като не газ. На бати вика му не се отва. Бронята на бати. Дали няма гуми, а? Вика, че няма гуми. Уми. Той е човек, който се пребере само май. Да. Това е единствената коя... Другите може да си водим пеша. Той направо ще кута, направо ще се вари да ти... Довойца. Ето какво става човек. И сега ще нагътъка такова, като кегли. Бягай. Най-добре са по тъпка. Колко стига ли? Стига. Ама това са ли от тъпка? Горе, долу, да. Ние ще поуфърляме с греблата в още си. Няма как да го Къде ще го фърляш, дали? Хубаво си го тъпче. Я знам къде. До някъде да Идеално го го фърляш. тъпче. Тъпче, нали? Ще замащаме тук, да не го пречим. Къде го качила? През камъка. А? През камъка. Айде. До там. Няма До там.